О, предупреждавам те, вече ми дойде до гуша! Хей, стара госпожо, сър. Какво? Струва ми се, че ви трябват няколко релаксиращи класически мелодии, за да ви оправят перуката и да насочат тиквата ви в правилната посока. Класическа музика? Съвсем ясно е, че вие, варвари, нямате представа какво значи класически. Може да сте права, но аз искам да знаете, че ние репетирахме усилено. Не аз лично, но съм сигурен, че Пиер да. Не. Чита? В никой случай. Пето. Съжалявам. Нас? Не, в моя стил. Добре, значи не изглежда да сме репетирали. Давайте. Това е достатъчно. Някой да ми донесе багажа. То е ясно, че трябва да остана. О, да, благодаря. Най-после слуга, който знае за какво е тук. Апшу! Чувай! Вземи го, вземи го, махни го от тук. Апшу! Вземи го, вземи го, махни го от тук. Знаех си, вземи това, песента. Ето откъде се познаваме ние. Аз не знам за какво говорите. Тогава свирех на клавишните. Вземи го. Една от старите класики, тя беше хит. После ти изчезна, защо? Беше страхотна. Още пазя албума ти някъде. Благодаря, Кити. Майко, това вярно ли е? Но защо не си ми казала? О, миличък Тъбингтън, просто исках да ти дам живот, в който няма нужда да се тревожиш за такива неща. Сетих се. Защо не покажеш на своя син малко от онова, което правеше? Аз още помня тази песен. О, не, не. Това беше толкова отдавна. Преди да бъда благословена с появата на моя мъничък Тъбингтън. Моля те, майко, за мен. Добре, но няма да излезе от тази стая, нали? И само няколко тона. Супер! Всички да ме следват. И едно, всъщност, и две. Всъщност не. Сега всички ще следват мен. Едно, две, три, четири. Вземай! Да, всичко ти сега от мен. Аз моля се. Вземай! Да, бързо вземай ти. Аз моля се. Да, вземай! Всичко ти от мен, земли тази ни. Абонирайте се за още като това и гледайте Disney Channel!